Здравейте, казвам на всички, които използват Excel. В това видео ще разберем коя е най-често срещаната причина нашите Excel файлове да работят бавно. Въпрос. Вашите формули изглеждат ли така? Ако отговорът е да, това е причина номер едно нещата да се бавят. Добрата практика казва, че първо трябва да използваме таблици, а не статични рейнджове. Тогава лесно може да дадем име на нашата таблица, към което да реферираме в нашата формула. И нещата стават доста по-четими. Второ, когато използваме референцията към името на таблицата с колонката, нещата работят доста по-добре. Защо? Защото ако слезем надолу, ще видим, че Excel сканира само редовете, в които имаме данни и само редовете, които са част от нашата таблица. И спира до тук. Ако се върнем на предишния шит и начина, по който формулите най-често ги пишат хората, ще видим нещо малко по-различно, което обаче е от особено значение за оптимизацията на нашия репорт. Тук можем да видим, че реферираме към цялата колонка. Това какво означава? Че ако скронем надолу, ще видим, че Excel сканира редовете, в които имаме данни, но той продължава и надолу. Продължава до къде? Ще продължи до ред 1 милион 48 576, което е края на нашия шит. Това на практика какво означава? Означава, че за една единствена формула Excel ще сканира първи път за колонка G 1 милион реда, втори път за колонка D още 1 милион реда или общо 2 милиона реда за една единствена формула. Благодаря ви за вниманието. За още подобни видеа се абонирайте за нашия YouTube канал и кликнете на камбанката. Последвайте Skillo IT Академия в социалните мрежи, за да се информирате непрекъснато за предстоящи обучения в IT сферата.